Само, само, само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача, що не бал да се откача. Айде всички! Чао, даскало, най-накрая. Кви сте ми барна, ти не мога позная. Ле, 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 ле. О, не, не, маняци, чака ни живота. Шум, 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 за тия хора. Шум, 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 мина ни зора. Зъм, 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 след което бръм, бръм, бръм. Към морето, морето. Just